Здравейте, това е семинарската школа на Мина. Аз съм Мина Върджиева. Ще разясня някои моменти във връзка с обученията, които много често хората се обръщат към мен. Дайте рецепта за сирене и кашкавал. Бялото саламурено сирене и кашкавала не могат да бъдат направени по рецепта. Това са технологии и сега нагледно ще обясня защо е така. Ето, това е едно овче мляко, което ще стане на овче кашкавал. Загряваме млякото, поставяме закваската, поставяме маята. От тук нататък ние трябва да определим точния момент, в който да бъде нарязана тази сирена, как да бъде нарязана сирената, кога да бъде извадена, да се отсежда в количката преса, кога да бъде изпарена, след което как да бъде умесена и така нататък. Всички тези технологични операции имат тънкости и всичко това трябва да бъде идеално пипнато, за да може да се реагира във всеки един момент адекватно. Обученията, които провеждам, аз ви уча да правите сирена и кашкавали, които са различни от промишлените производства. Тези технологии са приложими за домашно производство и за малки количества мляка. Обръщам внимание, че всяко мляко се работи по различен начин. Козето мляко няма нищо общо с кравето и беловското мляко няма нищо общо с овчето. Например, това овче мляко в момента е в края на лактацията, то се работи по различен начин от млякото, което се работи април месец или март месец и в началото на лактацията на овцете. Обученията са индивидуални, извършват се на място при мен с моя суровина. След като преминете обучението, курса за кашкавала и за сиренето е един ден, ако желаете за сиренето може да бъде 2 дни. Аз ви консултирам докато вие се научите и винаги, когато имате нужда. Уточнявам, че таксата е еднократна. Идеята ми е да ви науча да правите тези продукти, за да могат да останат за нашите деца, за нашите внуци. За да бъда максимално полезна, е необходимо да проведем предварителен разговор, който с нищо, абсолютно с нищо не е задължаващ за вас. Той е опознавателен за мен и за вас. И винаги, когато ви е удобно, може да ми се обадите и да проведем консултацията, която ви е необходима. Благодаря ви, желая успех!